запилата? Хайде сега, който отсъства да стане и да си каже номера. Хайде сега, който отсъства да стане и да си каже номера. Госпожа, няма ли? Какво, госпожа? Пак ли ще им подсказвате? Цели 5 години номерата и не можах да се учат. Пак мълчите! А той ще прави обобщение. Но няма да се ядосвам. Ето вижте, че съм спокойна. Кажете сега, ученици, кога се берат плодовете? Аз! Ами когато стъпане не е вкъща, госпожа и е вършила учене. Браво! А защо морето е солено? Вие са дивна, госпожа! Не се смее да чуждото нещастие. Не е чуждо, госпожо. Познато ми е. Хайде сега ти пътне да ми кажеш какво е будител. Седи се, госпожо, будител е храст, който буде. Ще видим сега какво сте запомнили от последния урок от човек и природа. Аз казвам именът раз, а вие продължавате след мен. Живка, Роза, Катрина, Малина, Ивана, Гергана, Преслава. Сега, май само песни пееш. Уроците не ги поглеждаш. Какво ще правиш до година в 6 клас? Математика, рисуване, английски, география, история и аз. Как ме виждате в компания такава на предметите от 6 клас? Как ли ще се боря с тези зверове? И аз на пак ще имам само две! Вече наближава края на годината, а някои от вас все още не знаят защо идват на училище. Ние, както госпожо, всички знаем, всички идват на училище заради незначайния радията! Яко, колеги! От едното ниво влизат, а от другото излизат. Затова ние си запуших едно по-малко урок с държавна залата. Аз не да помня, ще си пуша и другото. По математика имаш 2 и по български 2. Никак не съм доволна от теб. А ти доволна ли си от оценките си? Разбира се, госпожо, доволна съм. Нали 2 и 2 прави 4. И още един път, като напишете 2, прави 6. Те бъде отличничка. Не е право, не знам, няма грешки. Ура, ще има награда. Ти сигурна ли си, че някой друг не е помагал на баба ти да я пише? Съвсем сама. За това и не ще оставим ние да се явим телевизията. Ще ви пишете 6. Ще ти пиша шестица, ама ще я разделя на тебе и на бабичката ти. Ученици, за домашно по български език имате да опишете някоя птица. Кой иска да си прочете съчинението? Стигам се. Моята любима птица е бухалът, но не знам нищо особено за бухала, затова ще разкажа за кравата. Кравата е бойбайник. Има 6 страни – лява, дясна, горна и долна, предна и задна. В задната страна има опашка, от която виси четка. С тази четка се гонят конфите, за да не падат в млякото. Главата служи да излизат рога от нея и освен това, защото устата трябва да стои някъде. От долната страна е млякото. Оборудване е така, че да може да се дои. Когато е доят, идва млякото и вече не спира. Как го прави това, не знам. Краката изтикат до земята, когато е гладно мочи, а когато не казва нищо, значи че вътре е пълна с трева. Ама какво е това съчинение? Нито бухалото писна както трябва, нито кравата. Вече е много по-зне. Очаква на добра комбинация. Ученици, вчера в часа на класа говорихме за безопасното движение по пътищата. Нека да си припомним какво означава този
червено. О, виждам, че имате нова случиничка. Стани, момиче, се представи. Ти чие момиче си? Ами на татко бе, госпожо. Знам, че си на татко си дъщеря, но кой е той? Ами моя татко бе, госпожо. Аз имам само един баща. Добре, но как му е името? Абе, госпожо, ти акъл нямаш ли? Един човек служ. Тъй майка, тя сигурно ще го знае. Кой ще каже какво означава думата алпинист? Аз! Баин подалага, госпожо. Но Фатне, какво приказваш? Абе, госпожо, този човек, ако има малка къпо, или ще се катери, или ще се Асене, Росене, защо закъсняхте? Ами аз, госпожо, закъснях, защото помагах на сестра да се напише домашно. Но как така, Росене? Сестра е много добра ученичка, отличничка. Да бе, госпожо, но домашната беше моя. Ами ти, Асене, защо закъсня? Какво е това, ами аз? Какво е това твое спокойствие? Кога ще се развързваш и поне един ден ще дойдеш на време на училище? Стига вече, отговори! Защото училището е цял ден отворено, госпожо. Стига се, дрънкали ми, сядайте по местата. Асене, защо са ти толкова мръсни ръцете? Как може да имаш такива мръсни ръце на училище? Какво ще кажат другите учители? Ама, госпожо, не се притеснявайте, аз и без това не ги използвам часовете. Кой ще ви преведе на английски следното изречение? Още не сте чули изречението. Сето бяга и падна във водата. Не изслушам повече. Много сте Господа отвредени. Вижте! Има любовки. Погледнете с контролните. Всичко е в червено. Ами, госпожо, ако използвате един химикал, нашите грешки ще няма да се личат. Кажи защо вчера, когато ти пратих прикайва презентация за Левски, ти не я прие. Много неща не знаеш по история. Нищо не знаеш. Ами, мама, презентацията за Левски, като самоцвете как, нали другите, като разбереш, ще им се сърдят. Имаме още време. Нека да проверим и домашната по математика. Кой няма домашна? Аз! Защо бе, Асене? Какво прави вчера след обед? Да не си написа домашната? Ами, госпожо, бях на полето и изкупих перата на чуждите патки. Но защо бе, Асене? Перата на патките не трябва да се скубят. Ама те не се наши, бе, госпожо. Ами чии са? На Чичо Коста. Не се прави така, Асене, нали патките ги боли? Нали ти казах, че госпожо не се наши, а на Чичо Коста. Пък той е стар и не може да ме хвани и да ме наби.